го и неговото изпълнение. Топката в крайна сметка попада в мрежата. 1-0 в полза на ЦСКА 1948. А комбинацията е много добре позната, именно тази, за която говорихме. Георги Русев към Ивайло Чочев. Краен резултат 1-0 в полза на гостите. Направят и домакините в дефанзивен план. Тук Преслав Боруков бе човекът, който трябваше да опази Ивайло Чочев. Не съм сигурен дали Чочев успя да играе с топката. Центриране на Русев. Изстрел с глава. 2-0 в полза на ЦСКА 1948. Още веднъж статичните положения се оказват изключително важни за гостите, които успяват да стигнат до доста ценен аванс в 29-та минута на Арена Арда. Глежда изключително недоволен от начина, по който неговият отбор се защитава. Продължена топка от Ивайло Чочев към далечната града, където беше Неделко Пищевич. Да видим дали и сега играчите в червено и бяло ще успеят да се възползват. Центриране на Георги Русев. Елитон стреля с глава 3-0. Ами просто днес защитата на Арда няма отговор на това, което представя отбора на ЦСКА 1948 при статичните положения. Този път още едно доста добре познато лице за състава на Николай Панайотов при подобни ситуации. Елитон. Асистенция за Георги Русев. Гол и асистенция за играча с номер 10 в двубоя. И много дейно участие и в третото попадение на отбора му.